Здравейте, приятели! Сега искам да ви опиша напълно ясно и подробно в какво се състои дейността на делегацията на Майката Земя. А и на практика, каква е същинската задача на човека на Земята, поставена му от Майката Земя, от Бога Творец на всички нас, още откакто Той е създал човека. Отново искам да ви напомня, гледайте от край до края, би било добре, преглеждайте и повторно най-първото видео в моя канал, където преведох същинското послание от Майката Земя към човеците по света. Защото там е казано и описано напълно ясно и точно наистина всичко най-важно за днешното време и бурното развитие на събитията. Ако мнозина от вас пък сте гледали второто видео в моя канал с великолепната реч на Ли Браун, представителя на народа Чироки от Северна Америка, посветена изключително на старинните пророчества на народа на Хопи, там сигурно вече сте видели и чули също и следното. Бог е поставил човека за пазител на земята още от началото на сътворението, още от зората на времето. Макар и да има и множество други неща, няколко са най-основните, най-ключовите неща, с които ние трябва да започнем. Човекът трябва не само да се откаже да вреди на природата като цяло, но човекът също така трябва добре да знае, че именно от нас, и от всички нас зависи ние да помагаме, да даваме нашата добра енергия на Земята и да направим така, че майката ни Земя да може да се излекува от всичките и нанесени рани, наистина до края и окончателно още сега в наше време. Три са най-основните неща, с които човека и до сега нанася щети, и това са следните неща. Унищожението на животните, унищожението на свещените територии и растителността и огромното и бързо трупащо се замърсяване с трудно и бавно разложими и неразложими опаковки, произведени от напълно неестествени, небиологични, неприродни материали. Решението е просто и ясно, напълно понятно за всички. Нека обърнем разрухата в грижа, отговорност, уважение, почитание, пък и още повече радост и благоволение. Крайно време е човека да се откаже да поглъща трупове на умрели животни, под каквато и да било форма, под каквито и да били възможни оправдания. Като това е добре не само за да се сложи край на страданията на животните, а това също ще премахне огромна част от индустриалното замърсяване на природата, причинено особено от масовото животновъдство на големите корпорации по света. Това също ще отучи човека да следва напълно пагубния консуматорски начин на живот и напълно неуважителното отношение към нашата всеобща велика майка природата. А и същевременно, разбира се, с това човек ще престане да нанася сам на себе си дълготрайните и непоправими щети за своето здраве, с което дългогодишното месоядство обезобразява живота на хора и поколения по цял свят, още от зората на времето. Силно препоръчително е също така да се сведем до минимум или да се откажем до край и от употребата на яйца и мляко, яйчни и млечни продукти, защото колкото и да биха могли да бъдат до някъде добри за човека, никога не е съвсем ясно доколко идват съвсем без насилие, ограничения или страдания за самите животни, от които ние ги взимаме. Защото човек, хранили се предимно със страданието на животните, може да е напълно сигурен, че така неминуемо нанася дълготрайни щети и страдания
и на своя собствен организъм. Не само заради ГМО, което се разпространява вече и у множество растителни видове, но и заради самата представа, че животните са предимно за наша храна или на наша служба. Сякаш те не заслужават нашето уважение, възхищение или преклонение, пък и просто заради носят най-вече радост и красота. На нас като човешки същества, които поначало сме поставени за носители на любовта, светлина и разума на земята, ние поставените от Бог за разумни, които и до сега се държим крайно и опасно, безотговорно и неразумно. А всъщност трябва да се решим най-накрая. Ние добре знаем, че бихме могли и иначе. Добре знаем, че ние бихме могли да пазим, да уважаваме и почитаме. Тук именно стигаме и до втория момент – опазването на свещените територии и растителността. Посланието на делегацията на Майката Земя е просто и ясно. От тук и свещената отговорност на човека пред Бог. Всичко живо е свещено, следователно, всяко растение, създадено от Бог, е свещено. И като всяко нещо, което е свещено, те са неприкосновени. Това означава, че всяка педя земя и всяка територия, където растения растат свободно, без човешка намеса или желание, те растат точно там, където трябва да растат, точно такива, каквито трябва да растат. А това означава, че човек няма никакво право, нито основание, нито оправдание да унищожава не само гори, дървета и храсти, но и въобще нищо и никъде на никое кътче земя, където растенията растат свободно. Няма абсолютно никакво значение как човек счита или не счита, че растителността трябва или не трябва да бъде. Щом едно растение е създадено и посадено от Бог такова каквото е там, където е, това означава, че то трябва да бъде точно така, цветята и тревите включително и до най-древните неща. Човек видно трябва да се откаже също, да копае твърде надълбоко във вътрешността на земята, да я разграбва и променя отвътре, да загърби всякакви видове минодобив и редица други ужасно вредни за земята индустриални дейности. Доколкото и вие сами можете да се досетите за всички останали, тук няма да ги изброявам в подробности. Най-добре е човек да сведе своята дейност до минимално и добре обмислено градинарство и нищо повече от това. Това е добре не само за земята и за цялата природа, но и за човека включително, защото това ще даде и на нас всичко, от което и ние имаме нужда. Третият ключов момент, с който човекът твърде много нанася щети на природата и до сега, това са бързо трупащите се количества и камари от неразложими опаковки, които почти напълно вече блокираха движението на водите навсякъде по света. Тук човек може и трябва да направи поне няколко основни неща. Трябва или незабавно да преустановим това пагубно производство на опаковки от стария им вид, или да увеличим осезателно производството на опаковки от нови видове, компостируеми или рециклируеми, като компостируемите са наистина силно препоръчителни, защото те могат да бъдат директно разлагани обратно до напълно естествени природни вещества, специализирани преработвателни заводи за относително кратко време, обикновено само до няколко месеца. Тук се разбира, че старите видове опаковки е добре ли да бъдат сведени на съвсем до минимум или за предпочитане да бъдат забранени, производството им да бъде напълно изоставено. Има един
друг проблем с така наречените биоразградими опаковки. Тяхното име всъщност е доста подвеждащо, защото се оказва за съжаление, че и тяхното разлагане в естествена природна среда не е с нищо нито по-бързо, нито по-лесно от разлагането в природата на останалите опаковки от всички стари, широко възприети индустриални видове. За да се постигне истински спад, замърсяването с опаковки по света обаче, видно напълно необходимо е и построяването на много повече заводи за преработка на по-лесно преработваемите нови видове опаковки. Но тук, за съжаление, и разделното събиране не допринася почти с нищо за тази цел, защото на практика минимално или пренебрежимо малко от тези опаковки въобще достигат до така необходимите преработвателни заводи, които и до сега, както изглежда, по цял свят са крайно недостатъчни и нямат необходимия капацитет за такива количества, каквито хората използват. Разделното събиране, както винаги, си остава препоръчително, но също и в нашите собствени навици се крие ключа към предотвратяването на още по-голяма разруха на природата. Даже когато използваме опаковки от старите неразложими видове, за съжаление все още напълно масово използвани, ние пак можем много да допринесем за намаляване на замърсяването, като сами възприемем за себе си навика да използваме всички предмети, които ние използваме многократно. Трябва да се научим да свеждаме еднократната употреба или до минимум, или повече да не прибягваме до нея изобщо. Трябва да си поставим за ясна и съзнателна цел да изхвърляме колкото се може по-малко или колкото се може по-рядко, по възможност въобще да не изхвърляме нищо. А сега искам да ви обърна внимание и на наистина положителната, градивната страна на ролята на човека като истински пазител на земята. Както и сами можете да видите, това ясно се казва в самото послание от майката ни земя, именно в неговата заключителна част. Старейшините на народа Когия Кагава ще обиколят всички необходими ключови енергийни места по целия свят, за да спомогнат в излекуването на нашата майка до край. Това със сигурност означава, че Земята знае как, че тя ще се справи и ще излекува себе си до край, но това може да стане само с помощта на всички човеци по света и нашето пълно единение в помощ и грижа за нея. Хората по цял свят са призовани да бъдат напълно единни, за да могат успешно да съдействат на старейшините на Коги. Явно точно това трябва да направим и ние. Не са известни все още съвсем всички места по света, към които те ще се насочат, но следващото им важно пътуване ще бъде към Теотихоакан в Мексико, навръх тази годишното лятно слънцестоене към края на месец юни. Отново ви напомням, че за тази година по повод лятното слънцестоене по цял свят вече се готвят големи празненства, към които можем да се присъединим също и ние. Ние сами ще участваме в голямото изцеление на Земята. Всеки един от нас ще допринесе с нещо за него и всички ние като едно голямо човешко семейство ще успеем заедно в нашата грижа за природата и за нашата майка Земя. Ако имате интерес и въпроси от ваша страна, както винаги, очаквам и ви приветствам. Благодаря ви за вниманието.